Ние сме от Столипиново. Живеем в Столипиново. Всички сме щастливи и богати. Добър ден! Ние сме от Столипиново и сме големи майстори. Тук направихме в Сливен тия върти, може да ги гледате. Заповядай, брат. Шефа? Ето Най-добрите, най-добрите. Няма да грешите. Ако звъннете, няма да грешите. 100% стабиляк. Петък, събота, неделя. Кочев Iron Legacy. На тъмно, на свет. Работи. Ето, почнахме да оповединстваме. Shiva